Здравейте, хора! Добре дошли в едно ново видео в Roblox. Днеска ще играем тази игра, която виждате на екрана ми. RKF Urban Move. И ще караме тази прекрасна черна модернизация. 81717.2K. Както виждате, тези модернизации са от Будапешта. Унгария. Да се каже Унгария, да? И сега, както виждате, ще ви покажа новите станции. Даре да паузирам малко, че ще ми се получи дълго видеото така. Е, хора, това е втората станция. Тази е първата станция, която ще ви покажа. Тя е нова. Тъбенство е написано на унгарски. Не мога да ви кажа името ѝ. Иначе сега потегаме към следващата станция. И ще се видим. И когато пристигнем на следващата станция, ще се видим точно пак там. Е, хора, пристигахме. Сега това е станцията, която най-вече искам да ви покажа. Защото, вижте какво си съвпада. Има си тука. Та-да-дам. Още едно влакче. Но много не прилича като на този, който карах. Защото е малко по-различен, с бели врати. И някои текстури вътре са им червени, а докато тук са сини. И да. И както виждате тук, имат мигалки, като да се затварят вратите. И отзад е различното. Нека ви покажа защо. Упс. Това. Между това. Да. По-различи се, защото са по-голо така. Да. Този мисля, че е строен, а този вече е готов. Това нещо е различното им мисля. Ама не знам, боли дали е въобще така. Де. Вижте какво има и горе. Но нищо интересно, ама... Все пак това си е част от станцията. Ето. Това е всичко. Тук е линия да се преминава. Това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Ако е така, праснете по един лайк, абонирайте се и от мен, хора, чао. Само да направя скриншот на влака, за да мога да го обработя след това по-лесно. По-лесно да не му търся така снимка. Брух. Е, вече мога да направя скриншот на влака. Сега правим и приключваме с видеото. Готово! Е, да, това беше видеото. Надявам се, би харесал. Ако така, поставете по лайк, абонирайте се и от мен, хора.